Димитър Бербатов, издигнат първоначално от Пирин Гоце Делчев, а след това и от елитния Пирин Благоевград, чийто юноша е. Почти 20-годишната му футболна кариера преминава още през Германия, Англия, Франция, Гърция и Индия с екипите на 8 различни отбори. Шампион и голмайстор на английската висша лига с Манчестър Юнайтед. През първото десетилетие на 21 век печели на 7 пъти приза за футболист номер 1 на България. С фланелката на България изиграва 78 мача и вкарва 48 гола, с което става най-добър голмайстор. През 2008 година основава фондация Димитър Бербатов, чиято основна мисия е всестранно да подпомага младите хора да се образоват, да развиват своите дарби и заложби. През 2021 е основен кандидат за президентското място в БФС, а на конгреса събира 230 гласа, с 11 по-малко от Борислав Михайлов, който запазва поста си. Като основни приоритети са посочени ръководенето на професионалния футбол от професионална футболна лига, а на аматьорския от БФС. Ограничение в броя мандати на един президент в рамките на два, изграждането на повече български футболисти, промяна на формата на шампионата, реформа в детско-юношеския футбол, подобряване на футболната инфраструктура, сътрудничеството с държавата, борба с черното тото, расизма и дискриминацията. Стана ясен и изпълкома, който ще работи при избора на Бербатов. Освен кандидат-президента, членовете на екипа му Силян Петров и Мартин Петров, футболните треньори Пламен Марков и Петър Хупчев в изпълнителния комитет ще бъдат още бившия вице-премьер и специалист по управление на европейските средства Атанас Пеканов, както и кметовете на Пловдив и Благоевград Костадин Димитров и Методи Байкушев. В списъка влизат предприемачите Христо Борисов, Елизар Величков, Дарин Маджаров. С юридически ценз са Георги Владов и Ясна Ставрева, адвокат в арбитражния съд по спорт в Лозана. Георги Попов, лекар с позиция в УЕФА и началник на клиника в София. И Петър Ганев, изследовател в Института за пазарна икономика. Това е екипа, с който ние мислиме, че ще може да се бориме, защитаваме и да управляваме българския футбол по начина, по който заслужава. Така сме се опитали да направим нещата, че да има микс от различни хора в различни сфери, които всъщност правят футбола като продукт, какъвто е днес. Аз съм много горд от това, което направихме през тези 3 години с екипа и каквото и да стане, всеки от нас ще ходи с високо дигната глава.